Квалифицирани работници в строителството и различните производствени дейности и услуги ще търси бизнеса в региона през следващите 12 месеца. Това показват данните от проведеното проучване за потребностите от работна сила, представено на заседанието на областната комисия по заетост. 128 работодатели, участвали в анкетата, посочват, че в отделни сфери има и дефицит на висшисти. Администрация и управление 335 отговора, машинно инженерство 295, електротехника, електроника, автоматика 295, архитектура, строителство и геодезия 220, икономика 216, общо инженерство 211, комуникационна и компютърна техника 207, хранителни технологии 100. 34. На фона на малко под 3% безработица в Шумен за септември, почти липсва конкуренция на пазара на труда, коментира директорът на регионалната служба по заетостта във Варна Божидар Михайлов. Тенденцията е в следващите 3 до 5 години търсени да бъдат специалисти в отделни професии, а не квалифициран персонал да се наема за обща работа. Съвсем скоро обаче ще има още едно преустройване на пазара във връзка с дигитализацията. Знаете, че все по-често се налага да работим с устройства, а не с живи хора. Ще се наложат нови професии на пазара на труда, а пък доста голяма част от сегашните професии ще изчезнат. Като ключови компетенции при подбора на кадри, работодателите определят самоконтрола и дисциплината, способността за работа под напрежение и административните умения. Проучването показва още, че в следващите 6 месеца близо 79% от фирмите няма да наймат служители, а почти 10% планират съкращения.